Споделяме всички здравословни техники за отслабване. Хранене, гладуване, движение, сън и хормони, добавки, някои хакове и някои what the fucks. Преди да започнем, искам да ви обърна внимание, че отслабването не се случва за ден, седмица или месец. На база на информацията, която ще съберете, си изградете режим, който може да спазвате дългосрочно. Здравето, оптималната форма не са неща, които постигаме бързо и забравяме за тях. Изисква се консистентност. Започваме с хранене. Безспорно, номер 1, когато искаме да свалим повече килограми, е ограничаването на калориите. Калориен дефицит или да приемаме по-малко калории, отколкото горим. И първия what the fuck, вече не един и двама учени излизат със становища, че няма значение какво ядете. Краткосрочно, дори това да е така, то дългосрочно, ако нямате правилно отношение към храната и към качеството й, това може да доведе до йо-йо ефекти, до проблеми с здравето ви, така че не съм съгласен с това становище дори краткосрочно да работи. И съответно, колко да ядем, какво да ядем, кога да ядем. Колко може да бъде изчислено от вашия персонален треньор или консултант по хранене. Има онлайн тулове, с които на база години, ръст, килограми може да пресметнете колко са калориите, които трябва да приемете и съответно какъв да бъде дефицита, за да постигнете целите си. Какво да ядем? За дългосрочни резултати и здраве е добре да ядем храни богати на нутриенти. При отслабване трябва да изключим всички храни с добавена захар. Те дават много калории, а нулева стойност. Съответно, храни богати на фибри и микро- и макронутриенти, като плодове и зеленчуци, които също така пълнят стомаха и ви позволяват да ядете по-малко, са оптимални. При отслабване, особено ако е по-агресивно, първо отслабват мускулите, затова трябва да гарантираме, че даваме достатъчно протеин на тялото, за да запазим мускулатурата си. Относно кога, добре е да ядем в светлата част на деня. Избягването на късни вечери, след които липсва и движение, е препоръчително. Ето и няколко хака, които да ни помогнат да спазваме диета с ограничения. Първо, пийте много вода. Ползвайте водата, когато имате нужда от някакъв снак. Тя малко или много ще ви засити. Не дръжте джънк около себе си. Махнете всички коли и сладки неща и вредни от къщи да не са лесно достъпни. Не гледайте телевизия или YouTube докато хапвате. И не започвайте първото хранене с въглехидрати. Преминаваме към гладуване. Това е обширна тема, за която ще направим отделно видео. Концентрираме се над гладуване за отслабване. Intermittent fasting или интервално гладуване се характеризира в най-популярната си форма с 8 часов прозорец, в който се храним и 16 часов прозорец, в който не приемаме никакви калории. Този режим подпомага редица функции. След 14-15 час на глад, организма и клетките се мобилизират за оптимизация или намаляване. След 15 час нивата на тестостерон се повишават, хормона на растежа също. Това благоприятства отново процесите на отслабване. Искам и се да скочим директно на движение от тук, но споменавам само, че режим един ден гладуване, един ден хапване също работи добре за отслабване, както и режимът 36 часа гладуване, 12 хапване, 36-12, макар и много екстремен, таргетира директно мазнините в корема. Все пак започнете плавно, опитайте се да таргетирате 12 часа, постепенно към 16. Този режим работи страхотно за мен. От 2018 година практикувам интермитент фастинг на ежедневна база. И все пак посъветвайте се с вашия лекар преди да преминете към някой екстремен режим. Хакът за смаляване на прозореца на хапване, пропускане на закуска и по-ранна вечеря. Закуската е най-важното хранене на деня, е мит, създаден от рекламодателите на зърнени закуски преди години в Щатите. Може да взимате кафе или чай, без това да повлияе на гладуването ви. Движение. То има отношение не само за горенето на калории, но и за поддържането ни на мускулатура, както и за цялостното ни здравословно състояние. Ако практикувате фастинг, то вкарайте упражнения в периода на гладуване, преди да сте хапнали. Хит, ако сте заети, кросфит, силова тренировка или каквато тренировка ви допада, просто я правете на гладно, за да подсилите процесите на отслабване. След това останете активни през деня. Движенията, микродвиженията са тези, които ни помагат да гориме калории през целия ден. Движете се, ставайте да сипате вода, гответе вечер. Последните проучвания показват, че най-добър ефект за здраве и отслабване имат разходките.
Не съвсем леките, но ходенето с малко по-високо темпо, но ходете поне по половин час на ден. И още един what the fuck. Тежкото кардио не е добре за отслабване. Ако се претоварвате много, нивата ви на кортизол се качват и ако прекалено дълго време кортизол е висок, то това води до заделяне на запаси. В тази категория вмъкваме и студените душове. Конкретно за отслабване може да практикувате изстудяване и най-вече треперенето от изстудяване. Това треперене предизвиква термогенеза, която допълнително помага да отслабваме. Качеството на храната и сънят ни отговарят за процесите в организма, здравето и хормоните. Липсата или лошото качество на сън може да доведе както до хормонален дисбаланс, така до високи нива на стрес, които разбрахме как вдигат кортизола и отделяме запаси, и могат да повишат желанието ни за храни. И не просто какви да е храни, а богати на въглехидрати. Хакове за добър сън може да видите в видеото ни за хакове за бързано ежедневие, а ето и 2 хака за режима за отслабване. Не яжте поне 3 часа преди да легнете и не приемайте кофеин след обед. И накрая добавки. Преди да започнем, искам да стресирам, че всякакви медикаменти за бързо отслабване са вредни и не се препоръчват. С което преминаваме към кафе, допинга в нашето ежедневие. Ако кофеинът ви влияе добре, то използвайте го преди тренировка 30 минути, повлиява добре горенето на мазнини. Може да използвате също и ацетил-L-карнитин като добавка, която отново при отслабване има добър ефект и пази мускулите ви. Аминокиселини и омега-3 се препоръчват при подобен режим, защото те засищат и отново пазят мускулите ви, а и повдигат настроението ви. Ако сте на растителна диета, разбира се, задължително B12. При нискокалориен режим и особено смесен с упражнения е възможно да ви пречернява, да ви прерушава, да ви липсва енергия. Растителната диета, освен богата на нутриенти и полезна, може да спомогне енергийните ви нива. Тук отново е въпрос на индивидуалност. Ако все пак изпитвате дискомфорт, посъветвайте се с вашия лекар или консултант по фитнес или диетолог. Правете си кръвни изследвания и внимавайте с желязото си, с приема на йод, както споменахме, електролити и пийте много вода. Успех с целите ви и бъдете здрави!